Добре дошли в хороскопа за февруари 2025 година от zodiacalno.com. Подготвили сме ви вълнуващи звездни прогнози, които ще ви помогнат да стартирате месеца с ясна посока и свежа енергия. Готови ли сте да надникнете в бъдещето? Нека започнем! Овен! Началото на този февруари те зарежда с ентусиазъм, сякаш всичко е възможно. Не се изненадвай, ако нов проект или импулсивно решение ти донесе неочаквани успехи. Само не забравяй да бъдеш и стратег. Телец. През втората седмица на месеца можеш да усетиш потребност от повече стабилност. Въпреки това, една интересна оферта или покана за колаборация ще те накара да излезеш извън зоната си на комфорт. Близнаци. Февруари идва с бързи новини и вълнуващи разговори. Интелектуалната ти страна жадува за информация, но не се претоварвай с детайли. Точно сега трябва да намериш онзи ключов фокус, който води до реален напредък. Рак. Този месец ти поднася шанса да решиш дълго отлаган въпрос в семейството или в емоционалната ти среда. Остави интуицията да те води, но не пренебрегвай и логиката. За да изградиш дом, ти трябва стабилна основа. Лъв. Февруари стартира с прожектор насочен към теб, лъве. Време е да блеснеш с нова идея или личен проект. Очаквай комплименти, но и провокации от околните. И двете само ще ти напомнят колко силен можеш да бъдеш. Дева. Този месец стимулът за подреждане и усъвършенстване е по-силен от всякога. Докато се грижиш за детайлите, не забравяй да се радваш на малките моменти. Те могат да ти донесат неочаквана, вдъхновяваща идея. Везни. Във въздуха се усеща романтика и желание за баланс. Около средата на февруари може да се появи изненадваща покана или оферта. Обмисли я внимателно, защото може да промени плановете ти за дълго време. Скорпион. Този февруари ти дава воля да се гмурнеш дълбоко в душевните дебри и да поставиш ново начало там, където досега си се колебал. Ако усетиш силна нужда от промяна, действай смело и без да поглеждаш назад. Стрелец. В началото на месеца жаждата ти за приключения пламва отново. Може би е време да планираш пътуване или да се впуснеш в ново обучение. Позволи си да разшириш хоризонтите си и гледай как вълненията следват едно след друго. Козирог. През този февруари нещо в работната ти среда или в целите, които гониш, претърпява дългоочаквана трансформация. Структурирай я умно и ще се изненадаш колко бързо могат да се наредят парчетата от пъзела. Водолей. Рожденият ти период носи заряд от нестандартни идеи и вдъхновение. Използвай ги, за да промениш статуквото, както своето, така и на околните. Достатъчно е само едно. Да, от теб, за да стартира вълнуващо ново начало. Риби. В края на този месец въображението ти ще е на максимални обороти. Точно тогава може да се появи шанс за творчество или дори нова връзка, която да разбуди поетичната ти натура. Отвори сърцето си и погледни отвъд видимото. Искате да научите повече за това какво ви вещаят звездите през февруари 2025 година? Възползвайте се от нашата специална промоция на zodiacalno.com и започнете чат с нашите AI астролози, за да отключите пълния си космически потенциал още днес.